Хората изчезвали, когато се гмуркали в тази река, но когато нивото на водата спаднало, най-накрая открили какво всъщност има вътре, това шокирало целия свят. Робърт, 60-годишен рибар, бил първият, който забелязал, че нещо не е наред с река Мист. В продължение на години десетки хора мистериозно изчезвали, докато плували или се гмуркали там. Те не оставили нито една следа, но след тежка суша нивото на водата спаднало драстично, разкривайки огромна дупка по средата на реката, заобиколена от тъмни скали и странни маркировки по земята. Когато екип от водолази се спуснал с камери и въжета, това, което открили вътре, било отвъд въображението на всички. Хората, които били изчезнали, все още били там, живи, но напълно преобразени. Някои пълзели по стените като животни. Други сякаш били загубили всякакво чувство за реалност. Водолазите излезли панически и полицията веднага отцепила района. Искате ли да знаете какво са открили в дупката? Коментирайте с река за час 2. Не забравяйте да споделите видеото и да се абонирате.